Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Wheels. Първото ниво, с което ще започнем, е полуфайт. И виждате, че имаме деденце, което е за нуб. С богом, дядо, продължаваме напред. Вау, дядо е по-слаб от JB. След него имаме бигинър. Разкарай го този стол, чакайте. Мога ли да му откъсна главата? Ето така. Ела тук. Ела. Ей, пропуснах го. Имаме про, който държеше нещо в своята ръка. Нека видим. Бум! Мале, как го забих отзад. В гърба. Защото иначе прозвуча малко грешно. Оу! Имам си сиамски близнак! Погледнете! Оо! Да, знам, че те боли, братко. Ама и мене вече ме боли. След него имаме мастър. Оу! Това ще бъде трудничко, обаче сега трябва да скоча много силно напред, за да прескоча тези шипове отзад. Проблема е, че няма много място за засилка, както виждате, дори и паднах. Тези деца ми пречат. Така, 3, 2, 1, let's go! Хайде, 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 моля ти се, добре, прескочи го, супер, и накрая завършваме с год. 1, 2, 3, what? Аз си мислих, че и това синьото трябва да прескоча другото. Добре. И сега предполагаме финиша. О, не! Имаме още. Supreme God! Ще мога ли от първия път? Да! О, о! Тези не паднаха, това е много лошо. И... Ей, почти го прескочих. Ами, ще си взема детенцето, what? Това е най-странният финиш ever. 4 пътя. Имаме easy, имаме hard, имаме средно и отново hard. Ами, нека пробваме горният hard път. Добре дошли на трудният път. Нека видим какво трябва да направя. Трябва да скоча. Добре. Оу, оу, оу! Боже, чувствам се като наденичка във фабрика. Интересно как оцелях до тук. Сега имаме някакъв топчест мост, на който трябва да скачам. О, ама тия се въртят. Лад, защо обаче ме дърпа назад? Имам идея. Тук трябва да давам назад. Аха, друг път. Добре, засилвам се повече. Скачам и готово. Go slowly. Добре, бавничко ще карам. Само че колко бавно. Аха. Ето тук. И сега трябва да направим роуп свинг. Добре. Але... Хоп! Мисля, че се справим доста добре. И... Финиш лайн! Понеже имаше още един труден път, аз ще направя и него. Нека видим какво предстои. Оу, харпун! Е, съжалявам ниво, аз съм обаче и над и няма да се дам. О, добре. Този път оцелях. Какво следва обаче? Оу. Мини. Ех, тия триъгълничета. Така. Газ, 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 газ. Go slowly. Добре. Това сега ще тръгне напред, нали? Дам. Добре. Ей, хлъзнах се. Неочаквано това ниво ми отне повече време, отколкото очаквах. Добре, връщам се за втори рунд. Това е изи, просто преди много се бях засилил. Ето сега тук може би ще стане малко трудно. А! Този път без подценяване, прескачам го. Сега тези триъгълничета. Не! Интересно ми е защо на всяко нещо падам по-отделно. Оу, оу, оу! Това тук според мен е много повече от хард. Горното ниво беше хиляди пъти по-лесно. Добре. Ето, че успях да го направя. Safe platform. Супер. Добре. Мисля, че това са стълбите към финишът. Нека видим. Следва ли още нещо? Ами да. Ето тези стълби и финиш лайн. Create a meme face. Винаги съм обичал да правя личица. Английски. Не говоря испански. Нека си изберем лице. Ето това.
Оу, готин асансьор. Сега да си изберем очички. като цяло има доста, които ми харесват. Но след 1000 години чудене избрах ето тези. Оу, уста. Нека бъде целувка. И сега можем да добавим някакви други екстри. Ами нека са ето такива очила. И така. Нашето меме фейсче зарежда. 3, 2, 1. На мен лично доста ми харесва. Какво име бихте му дали? Често казано, аз би го кръстил огнена целувка. Но ако ви имате по-добри предложения, може да ги напишете долу в коментарите. Tetris Madness. Аз съм в играта Tetris. Вау! И трябва да се пазя, за да не бъда смачкан. Оу! Със сигурност първият опит не мина както трябваше. Но този път ще се постарая да го мина целия. Така. Опа. Ако скоча, може да се ударя някъде. Добре, никъде не се ударих. Тъй. То ще се сгуби точно. Така че горе-долу мога да предположа къде няма и къде ще има. Тъй. Ето тук. Сега няма да има. Опа. 5 часа по-късно започнаха да идват нови. Ето така. Не изглежда чак толкова трудно. В началото просто се паникьосах. Не! Мисля, че някъде до тук бях стигнал преди. Умрях около 50 пъти и забравих. Бързо. Добре, измъкнах се на косъм. Сега мога да дойда ето тук. Не е много добра идея. Минавам насам. Така, виждам края горе-долу. Мисля, че тук горе някъде трябва да бъде финиша. Не знам, сега ще видим. Мога ли да скача там? Их, не мога. Не, с Богом! Ами, мисля, че преди бях стигнал някъде до тук. Или може би малко по-напред, но няма значение. Просто от толкова умирания вече забравих до къде бях стигнал преди. Тъй, трябва да бъда много внимателен, защото е наистина трудно. Това е най-трудният тетрис, който съм играл до сега. Такъв, в който се боря за живота си. Опала! Ето така, интересно ми е къде е финишът. И дали изобщо има начин да се измъкнеш от това нещо. Виждате, парчетата се спускат доста бързичко. И ти докато скочиш и понякога изобщо не скочиш на никъде, а просто нагоре. Какво стана бе? О, свърши! Добре, вау! Все пак успях да го мина. Тук съм... Сега трябва само да скача ето там и готово! Започваме Bike Runner. Нека видим докъде ще стигнем. Леле, мале! Стрелят ни са стрели, защо бе? Какво съм ви направил? Оставете ме, аз просто карам колело. Така, ау. Ами детето ми май умря току-що. Не успях да се кача там. Слязох едно ниво надолу, детето ми умря. Не успях да се кача и там. Слязох доста надолу. Има ли начин изобщо да изляза от тук? Олеле, какво се случва? Мале! Аз полетях и качих се на бигинър. Хора, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!